въпросът ни е на къде отива животът ви? От тук на къде? На къде ли? Да. Жалко за всичко, което ние се трудехме, които умираме. Живота слезе в кълта на дъното. И не само в България, ами сега се оправдават с цял свят. А вие какво смятате да правите с живота си? Нищо не мога да смятам да направя, защото са ми дали пенсия и толкова е голяма, че 2 дена като я купам, на 3-я ден няма. А вие, госпожа? Тя ще повтори същото. Аз се радвам. Младите, вие поне не повтаряйте, може би, нашите грешки. Защото преди 30 години, на мен 30 години ще стане, тогава правеха, че само Съветския съюз е виновен по капитализма, тия са не знам ти какво. Разтвориха това, сега разтвориха и цял свят. Съжаляваме, ако можете, вие оправете, ще ви се радвам. Затова се опитваме да направим тази анкета. Оправете го, ако можете, но ние няма сме живи да ви се порадваме малко. Съжалявам, искрено съжалявам. Едно време живота също не е бил розов, защото аз съм от поколение, когато съм работила и с труд сме си изкарвали прехраните. Но сега вярвам, че може всички да не са в висшето общество, но и най-обикновените хора не трябва да живеят така, както сега поне го докарах. Сега, какво е това? Колко народ сега хвърлям без работа? Сина ми е строителен инженер и той е без работа. Айде, кажете, какво да направим? Какво да направим? Никой няма отговор на този въпрос. Моля? Никой няма отговор на този въпрос. Това трябва да намерим хора с отговори, ама... Трябва да се намерят отговори. Защо не могат да се намерят? Какво са това? Хиляди хора. Каква работа предлагат? Вие сте учили заедно, те ви предлагат да идете да месите хляб. Ами той не е за вас. Така не може да се каже. Толкова работни места предлагам. Ама аз съм се квалифицирала за нещо друго. И 30 години съм го отстоявала. Сега как така да кажем, ако работя, ще ме пратят аз да отида. Какво да направя? Нещо, което даже не ми е познато. Дерзайте, правете. Ами тук младежта бързо напредва, което е добро. Но не се грижи как ще се издържа. Как ще се издържа. Виж, иначе тая свободия, те добре я оползотворяват. Но за себе си не работят, според мен, както трябва. Да се развиват. Скоро е така, виждате, по-ситничките от вас. С тия колелета и това, хубаво, да, ама всичко да бъде смяна. Цял ден тук скачат, викат, а училището? Какво стане? А ние, родителите и дядовците като мен, считаме, че най-напред трябва да се постави възпитанието и училището. И след това считаме за забавление, което е необходимо. Моля в този размер. За вас лично, на къде отива живота? Къде отивате? У мен е към края. Аз съм на 82 години. Живота вече привършва.